Като журналист в Министерството на отбраната имам възможност да разговарям с много бивши военни пилоти. От тях научавам, че са имали близки срещи с НЛО в небето. Темата е табу дори в техните среди. В цял свят информацията за НЛО е обозначена с гриф «Секретно». Дали НЛО е извънземен разум, дошъл от космоса? Или е такъв, развил се паралелно с нас тук на Земята? Възможно ли е да е земна разработка, за която никой не знае и забележете, за толкова десетилетия никой да не е разбрал? Сблъсъкът с непознатото в много хора предизвиква страх и паника. Но има и такива, които гледат на него с огромен интерес. Даже хукват подира му, за да го опознават. Такъв е случаят с моя събеседник, Димитър Недялков. Бивш пилот, полковник, професор, преподавател в катедра, военно-въздушни сили и противовъздушна отбрана на Военна академия Георги Стойков Раковски. Той ще разкаже от първо лице за среднощните си подвизи с НЛО в небето. Полковник, професор, доктор на военните науки, летец-пилот, автор на над 30 книги. Много ви благодаря, че се съгласихте да говорите по тази изключително интересна тема. Неидентифицирани летящи обекти в небето, за които няма обяснение. Вие във вашата кариера имали ли сте такива срещи? Бихте ли ни разказали за тях? Да. Аз в тая година, за която ще говоря, всъщност Не е единствения случай, други мои колеги са свидетели, но някакси в нашите среди за това като че ли не се говореше, тъй като в повечето случаи реакциите на командването на по-старите, и то по принцип хората приемат с недоверие, като тръгнеш да го говориш това нещо. И така, като че ли повече мълчахме за... Всъщност сме мълчали за тия неща. Но това не са прецеденти, общо взето не е изключение в авиацията, включително и с колеги от другите държави, като сме говорили. И те са ставали свидетели на подобни летателни апарати, за които нямат обяснение, имайки предвид начина по който изглеждат, имайки предвид начина по който се движат в въздушното пространство, защото това няма начин за хора, авиатори, да не прави впечатление. Това, което си спомням, е за 87-ма година, зимата на 87-ма година, януари месец. Беше полет в нощем сложни условия. Задачата беше бойно използване, нали, грубо казано разузнаване с пробиване на облаците в определен район, който трябваше да разузнаем и определен обект. Така че изпълнявахме такива задачи, които всъщност са най-сложните задачи в подготовката на един боен пилот. Те полети се изпълняват на височини от порядъка на 6000 метра. И аз тогава летях на МиГ-21 F-13. Това е най-старата модификация на самолетите МиГ-21. Като изплуваш, грубо казано, от облаците и яркостта на звездите, състоянието на Луната създават страхотно впечатление. Характерното в конкретната нощ е, че имаше два слоя облаци. И това, което ми направи впечатление, когато се оказах между двата слоя облаци, че освен за ревото на градовете, там където има населени места с голямо осветление, при облачност 200-300 метра, светлината за ревото на самите населени места избиват. Т.е. можеш да водиш ориентировка нощем там, къде се намират населените места. Но имаше и нещо, което беше в различен цвят. Това ми направи впечатление, но не обърнах внимание. Но когато пробих втория ешелон, т.е. тония ешелон на облаците, видях той като сферично тяло с размерите на голяма звезда, да кажа, защото не можеш геометрично да определиш размерите на такъв светлинен обект, който оставаше това за рево на облаците над него и оставаше и светлина следа долу на земната повърхност. И което ми направи впечатление, че това се движи. И това не е движението на облаците, защото облаците се движат обикновено с по-малка скорост. Имало е фар, така ли? Насочен отдолу? Да, не може да се каже, защото светлинният лъч не беше формиран много, много стриктно.
но оставяше отражение върху земната светлина, отражение върху земната повърхност. Тоест има излъчвател? И... Нещо като, да, около самия обект също имаше зарево, но и насочено върху земната повърхност, просто осветяваше земната повърхност. В един момент ми стана любопитно, защото това горе-долу се развива на дистанция от порядъка на 40 км от моята пътна линия. Взех да мисля точно какво да правя. На канала на свръзка запитах и штурманите, и командния пункт дали ме наблюдават и дали наблюдават други обекти в района. Те казаха, че ме наблюдават, но други обекти споменаха само наличието на пътнически самолет, който и аз забелязах. Не споменаха нищо за друг летателен обект в района на полетите. И аз реших да кръшна от пътната линия. И това самоволно отклонение обаче породи запитвания от ръководителя на полети. И момче, къде отиваш? Или еди кой си индекс, къде отиваш? И аз споменах, че наблюдавам такъв обект. След кратка пауза ми заповяда да се върна в пътната линия и да продължи изпълнението на задачата. Наблюдавах през цялото време, докато изпълнявах въздушното разузнаване, защото това е свързано с маневрирания, начина по който се движеше този обект. Това говоря в продължение на 7-8 минути, толкова е задачата за въздушното разузнаване. Минах на първи канал, където е общия радиообмен и се свързах с екипажа на Ан-24. Тези хора ги питах, виждате ли в дясно от вас? И те казаха, да, наблюдаваме такова нещо, наблюдаваме такъв обект. Този обект продължи да се носи с въздушното пространство на постоянен ешелон западно от Разград. Кацнах, изпълних задачата и питаха ме, но не се възприе като нещо сериозно това наличието на такъв летящ обект, защото просто радарите не го наблюдаваха на практика. А двата самолета, всъщност вие изтребителя и гражданската авиация, го наблюдавате в този момент? Го наблюдавахме, да. След това пак излитам и при излитането ми направи впечатление, че нещо подобно се намира някъде в близост до крайбрежието, на изток северо-исток от Варна. Това е същата вечер. И използвах левия завой да направя маньовъра малко по-широк, така че да се приближа още към този обект. Пак последваха команди от земята, но все пак успях, без да имам претенция за дистанцията до обекта, но това, което последва, е неговото бързо отдалечаване със скорост, която много надвишава, да речем, една околозвукова скорост, която би трябвало да се движи на височини с МиГ-21, с тези самолети и въобще с свръхзвуковите самолети. България под 8000 метра не трябва да се преминава звуковата скорост. Той се движеше с доста по-голяма скорост от тези 1200 и няколко километра в час, каквато е околозвуковата скорост на височините, на които се намирахме. Разказвайки тия неща за много хора, за повечето хора, нали, това са невероятни ситуации, които в повечето случаи се свързват с фантазията на човека, но на следващия ден във вестник Работническо дело, на базата на доклад на екипаж от гражданската авиация, бяха споменали, имаше едно кратко съобщение, това си го спомням, едно кратко съобщение за наблюдаването на такъв обект в района на, те бяха докладвали в района на аерогара Русе, доколкото си спомням, защото доста години минаха. Което доказва, че такъв обект е имало и е забелязан от много хора. Това са нестандартни обекти, които се движат по нестандартен начин в въздушното пространство. Аз не мога да кажа дали това е обект, който не е създаден от човешка ръка. Може и да има такива летателни апарати, но сега ние изучаваме съществуващите летателни апарати и начина, по който подобни обекти се движат във въздушното пространство, някакси не съответстват на това, което ние познаваме. Може да има и нещо скрито, създадено от човешката ръка, но то да не е в периметъра на общото познание. Не съответстват на законите на физиката?
И това е трудно да се каже, защото законите на физиката позволяват да се направят подобни летателни апарати. И те да се движат по този начин. Въпросът е доколко тези технологии се реализират, по какъв начин се реализират и по какъв начин се използват от нашата цивилизация, грубо казано. И дали степента на секретност не позволява това нещо да се разпространява. Другия вариант е наистина, все пак ние не сме сами в космоса, дали това не е и нещо, което да няма човешка направа, грубо казано. Да, то е интересно, че спътниците не могат да уловят, ако нещо навлезе в Земята, и първите, които установяват обект, са радиолокационните станции. Но ето вие казвате, че има случаи, когато не са установявани такива обекти, а вие ги виждате като пилоти. Да, да, има такива случаи. А те колко често са? Някак се изпитвам неудобство да преразказвам ситуации, в които колеги са изпадали, но примерно една такава ситуация е описана в книга, която скоро издадохме, за един от пилотите на МиГ-25. За друг мой колега, също пилот на МиГ-25, също имало такава ситуация. За съжаление, той вече е покойник, но той също говори за летателни апарати, които се движат в въздушното пространство по неестествен начин. Когато споменавам за МиГ-25, може би хората трябва да знаят, че това е бил най-мощният ни летателен апарат въобще в историята на българската военна авиация. Обикновено те изпълняваха своите полети на свръхзвукова скорост около 2500 км в час на височини от порядка на 22-23 000 метра на много големи височини и те са се сблъсквали с подобни ситуации, т.е. били са свидетели на подобни ситуации, които нямат обяснение за нивата на нашето познание. Коментира се, че в зони на военни конфликти също се наблюдават такива обекти. Вие чували ли сте такива истории? Да, за това нещо чете много, че в зони на военни конфликти изключително голямо присъствие на такива обекти и това не е от сега. Примерно в условията на Курската битка, говоря за лятото на 1943 година, екипажи от двете страни, пилоти от двете страни, но тази информация била много дълго засекретена, пилоти от двете страни наблюдават такива летателни апарати, които нямат нищо общо с витловите самолети от онова време. Също много екипажи, които на британски бомбардировачи, защото те основно си личат нощем, но има доклади и на американски екипажи на бомбардировачи, както и на пилоти на немски изтребители при нападенията на съюзниците срещу Германия, също са наблюдавали такива обекти. И много често се намира обяснение в една програма на Вермахта по създаването на такива нестандартни летателни апарати, грубо казано летящи чинии. Но аз не съм уверен, че Германия през това време, въпреки технологичното си развитие, защото то е било изключително иновативно, е успяла да създаде толкова нестандартни летателни апарати, които да могат да се движат по този изключително нетипичен за авиацията начин във въздушното пространство. Може да поговорим за тази стел технология, ако има връзка. Тези самолети, летателни апарати, които изглеждат внушително по-различно от изтребителите. Някой път човек може да се заблуди, че ако види нещо такова, това е летяща чиния. Те са направени по определена логика. Тази логика включва освен използването на особени, говоря за типичното самолетостроене материали, те имат и особена форма, защото трябва да отразяват излъчванията на съответните радари. Тоест, колкото по-малко ефективно отразяваща повърхност имат, грубо казано, нали, на военен език, толкова по-добре. И първият такъв стелт по програмата стелт създаден самолет, това беше F-117, който вече е снет от въоръжение в Съединените щати. Но и останалите, които се произвеждат, те също имат такива особени форми, както се изработват и от специфични материали, за да не могат да отразяват лъченията. B2, например, B2 бомбардировач, който също е стелт,
неговата аеродинамична компоновка е наследена от немска конструкция от средата на 40-те години на миналия век. Ако хората погледнат как изглеждат съвременните дистанционно управляеми летателни системи последно поколение, те имат много нестандартни форми, които им позволяват, освен да се движат във въздушното пространство, да издържат и на претоварване от порядъка на 25-30 единици, т.е. 25-30G. За да могат да го направят това нещо, те наистина изглеждат много странно. И срещата с такъв обект, така да даде изкривеното впечатление, че срещаш нещо извънземно във въздуха. Има я тая приказка, че част от технологиите са взети от друга цивилизация, нали, от извънземна цивилизация. Доколко това е истина, не се знае, но самия факт на внезапната поява на подобни технологии може да буди някакви съмнения за подобна релация, но пак казвам, в самия формат на нашата цивилизация технологията се развива толкова бързо. Летецът пилот трябва да е подготвен за всичко. Защо трябва да се мълчи, че такъв обект може да излезе пред него? Най-малкото, че по време на изпълнение на бойна задача, както вие казвате, в трудни метеорологични условия, нали, появата на такъв обект може да предизвика упор дори в човека. Нали? Какво е това срещу него? Защо не се говори сред пилотите? Айде, между хората, да, между обществото, но защо не се коментира? Ами, то обикновено ставаш обект на майтап, нали, като споменеш за такива работи, но има и реална причина. Света и преди и сега си остава разделен. Тоест, това разделение формира впечатлението, че някаква ответна страна, другата страна, противника, опонента, разполага с някаква система, за която ти не си подготвен, не знаеш. Винаги подобна информация, и то не случайно, е била засекретявана, за да може да се проучи, за да се види дали другата страна не разполага точно с такива летящи обекти, които да дават оперативно и стратегическо превъзходство при едно противопоставяне, защото винаги това се свързва с военната заплаха. А и обикновено военни авиатори докладват за такива летящи обекти. Периодично тази засекретена информация излиза на бял свят дотолкова, доколкото е преценено, че тя може да бъде публикувана и вече е безопасна за съответната военна система. Но има такива, които се крият, които са от, да кажем, от 40-те, 50-те години, които все още се крият и са в рамките на строгата секретност. Пък казвам, това е преценено поради преценката за степента на риск, който се поема при нейното оповестяване. Илон Мъск каза, че за да се повиши разхода за отбрана на една страна, трябва да се открие извънземни, тогава разхода ще скочи. Наистина, може би е така. Това, което казвате, е много ценно, защото в хората става впечатление, че много се знае по темата, а всъщност вие казвате, че е възможно да се засекрети такава среща от липса на знания. Ами да, това е сблъсък с съвсем различен свят. Той носи много рискове. И то рискове, които могат да заличат цивилизацията от земята, нашата цивилизация да бъде заличена. И тези рискове явно се преценяват много точно, за да не стане неконтролируема обстановката въобще не само в определен регион, а и по принцип в света. Рискове да се срине вярата на хората, да предизвика паника, страх. Абсолютно да. Защото това са неконтролируеми понякога процеси, които могат въобще, пак казвам, да имат фатален характер за нас. Дори има мнение, че НЛО по време на Втората световна война се коментира сред конспираторите, че може да са обекти, които излизат от под земята или в някакви бази, които са дълбоко скрити, за да не се виждат. Да. Има такива. Конспиратори. Не знам доколко е верно. Има и теорията за Нова Швабия,
Всъщност там Третия Райх е отнесъл новите си технологии и там все още би трябвало според тая теория да съществува. Това е нацистски проект от средата на 30-те години на мир. Те са имали, това е много дълга история, имали са две научни дружества, които са създадени в началото на миналото столетие, които работят точно по тези технологии и връзката на тези технологии всъщност са забравени познания от шумери, от египтяни, от народи в Индия. И тези общества много стриктно са събирали такива стари познания, защото познанието то съществува, но в един момент голяма част от това познание е изтривано от човешкото съзнание. И ние сме започвали като че ли на ново развитието си, чисто технологичното развитие. Колкото и невероятно да изглежда, в древността може би народите са достигнали даже до по-големи нива на познание, които са им давали даже по-големи възможности, това, което четем по древните книги. И всичко това в един момент да е изчезнало. Както и сега изчезва. Аз един прост пример ще ви кажа тук с двигателя на Месершмит, най-масовия изтребител от годините на Втората световна война. Просто изтрита една от технологиите за покритие на неговия разпределителен вал. И сега такъв двигател не може да се произведе, въпреки високото ниво на технологичност на двигателите, които се произведат. Нито в Германия, нито Rolls-Royce в Англия могат да възпроизведат такъв двигател. Просто това познание е заминало. Друг един пример в България ще ви дам. Хангара, който се намира на летище Чайка, той е уникален и като конструкция, и като покритие. Ако влезете в хангара, това, което ще ви направи впечатление, че той е дървена конструкция, той е правен от 1940 година. Той е дървена конструкция без подпори, което е като инженерно съоръжение нещо изключително. Освен това, като влезете в хангара, вътре винаги температурата е относително постоянна и влажността на въздуха също е постоянна. И това е една простичка технология от едни панели, които са от пресована слама. Разбира се, обработено е това нещо. Тази технология също не може да бъде възпроизведена. Идваха немци и казаха ми, ние сега това не можем да го направим, което е уникално. Нали? На какво ниво е човечеството в своето развитие? В древността, може би, човечеството е притежавало такива познания, които сега ние ги възприемаме за нещо неестествено, нещо извънземно, но може би има тая вероятност. Освен това, нека не забравяме, че световният океан е почти непознат за нас. Много малка част от световния океан ние сме го изследвали. Той е, можем да кажем, че почти напълно непознат за нас. Нищо чудно и там да има нещо, което се развива и нещо, което може да произведе нестандартно като нива на познание. И което не е извънземно, то пак да си е земно. Тоест, въобще може да са НЛО извънземни технологии, да са нацистки на Нова Швабия, територия някъде, къде точно казахте, че се намира? В Антарктида. В Антарктида. Да са развили такива технологии или нещо на Земята да е развило степента си на разум до такава, че... Паралелни цивилизации могат да... Ние познаваме няколко дименсии. Всъщност света в областта на измеренията, на дименсиите, може да съществува и паралелен свят, с който ние да нямаме общуваме, да нямаме контакт, чисто енергиен. Което също е вариант. Говоря пак за човешки цивилизации, които ги има на територията на Земята, но просто ние нямаме комуникация с този свят, което е допустимо. Ние сме на много примитивно ниво на развитие, нашата цивилизация. Така мисля аз. Самия факт, че се случват такива неща като войните, говори, че ние сме наистина на много примитивно ниво. Какво е непознатото? Нещо, което съществува независимо от нас и което не разбираме. С напредъка на науката тайните и загадките падат. Мистиката намира своето обяснение и отстъпва на логическия разум.
Тези, които движат света, са хора като професор Димитър Недялков. Най-подготвените и най-учените, авторитетите, които разсъждават върху важните въпроси за човечеството. Кой управлява НЛО? Какво наблюдава? Защо въпреки високо развитите си технологии бяга, когато срещне човека? Това беше всичко от днешния епизод на предаването Знаците. Бъдете с нас отново!